Занижени са максималните количества улово в бебешките храни, подправките, вината и солта. Нови норми има и за кадмия в плодове, зеленчуци, зърнени и маслодайни култури. Те са определени възоснова на научните изследвания, според които не съществува прак, под който рисковете за здравето на човека могат със сигурност да бъдат изключени. От Европейската агенция за безопасност на храните предупреждават, че в момента в много продукти се съдържа прекалено голямо количество улово, което може да доведе до нарушения при развитието на Новородени бебета, малки деца и подрастващи. Такива завишени количества олово през последните години са установени в рибите, морските деликатеси, водораслите и хранителните добавки. Олово, макар и в сравнително малки дози, има в някои тестени изделия и зеленчуци, които заради по-голямата консумация също допринасят за натрупването на тежкия метал в човешкия организъм. Според новите норми, съдържанието на олово в султа не бива да надвишава 1 мг на килограм, а при вината пада на 0,10 мг на литър. Кадмият попада в околната среда най-вече при горивни процеси, като част от шлаката от пречиствателните станции, в почвата кадми се среща след торене с фосфор.